И продължаваме с 21-а серия на Цивилизация 5. Битката на Англия срещу римските легиони, които вече не са легиони, ми са в атомната ера. Превъзхожда на противника в пъти. Но за сега не сме се дали. Така, този спечелил, не знам си какво. Каквото иска да печели. Така. Резолюцията е прията. Добре. Така. Добре, тези глупости ги оправихме. Тук Португалия е било съюзник на не знам си кого. Добре, сега повишение на тази зенитна пушка. Така, този самолет се апгрейдва тук против самолети, той е изтребител и го караме в този град. Така, това е зенитно оръдие, което го монтираме в този град против самолети. Ти няма тук да атакуваш. Сега, ти някакъв апгрейд не ти се полага, като гледам още. Следващия ход. Заговор срещу нас. Знам, че има заговор срещу нас, но какво можем да направим? О, 104 хода тук. Защо не го махнах това глупак? Ще го махнем. Какви са тия глупости? 104 хода. Така, тук срещу самолет имаме 4, той има 6. Сега ще излезе още един. Така. Изтребител. За прихващач. Зенитна пушка. Смятам да го монтирам ето тук това нещо. Против този град. Така. Това е зенитно оръдие. Смятам да го монтирам ето тук. Ти засика тук. Радиовишка. Какви са тия култури, какви са тия глупости? Туризъм. За какво биш то е туризъм? Въобще трябва ни ядрена физика. Създаването на Кремъл завършило. Прага, преврат. Та и тя бая силна. Бре.
Сега много е важно тук, това от Лхаса да го разкараме, ама чай да видим къде да го пратим. Кои градове са негови? То се е негов. Муанг, Саланг или какъв е дявол, знам. Айде, заминай на там. Сингапур. Прага. Това го пращаме в Прага. Сега, друго. Зенитното оръдие го зареждаме. Следващия ход. Хубаво е, че още не го виждам с танкове това. Много интересна битка ще бъде. Този Вашингтон, той както го е наял. Златния ни век свърши. Ами сега, като свършиха и парите. Малумник, не вземем да направим една лека битчица тук ли? Просто да си примериме силите. Какво има ми са пали, живеен? Мога ли той Лхаса и така пенк-пенк лекичко да ти го прибера? Като гледам наоколо, нямаш кой знае какво. Армия грам. Ами, мисля, че е време. Една лека войничка да ти обявим. Да. И скоро самолети няма да имаме. А аз тук имах два кораба, какво стана? А, да. Къде сте били до сега, бе? Глупаци. Гоа. Отивай там още докато дават пари. Следващият ход ли? Ей, ще да му обявявам война на тос. Нищо, ето сега на този ход. Ти луда ли си? Ще си открием и границите ли? Само ако имаме и отбранителен съюз. Тогава как мислиш да ти дам да ми се разхожа земята ми без да си с отбранителен съюз? Да ма нападнеш гръб, няма да ти стане работата. Моме, опа! Танкетки, браво, пич, направо. Мятамета. Тук има разни певиота, мевиота. При той всеки изминал един расте този. Тос какво ще ми е дал? Сигурно някой кон.
Въй, този град, ако го превземем, много ще му умекне работата на този, много яко го апгрейдва. Парашутисти ни даде много добре. Тия са много яка единица. И къде ще я сложим сега? Ето тук. На 9 клетки ли? Еми тук, айде. Добре. Така. Сега, тебе запускам да ходиш за злато. Леле е плюс 24 само. Как плюс 24 е? Ми ние ще почнем битка да водим. Тя работа ще стане още по-зли. Паднем на минус, направо не ми се мисли. Тук трябва да сме много на плюс, защото да не потънем под нулата. Имаме две PVO-та. Така ли? 180 хода. Какви са тия числа, бе? Ставим ги там сега, няма се разправим. Прощай, пич. Какви са тия с военни действия, дето нищо не мога да направя, бе? Боже, каква е тази глупава бойна единица, тия коне, бе. Направо съм потресен. Потресен! Така, ти, бой по тези тъпотии. Ти, направо ги отнеси. Появява се велик човек.
Къде си, велики приятелю? Къде можем да там монтираме теб? Боже, боже. Не, пехотинец, неща да го мърдаш. Това е голям бък. Сега. Изтребители, бомбардировачи. Какво ще правим, не е ясно. Изтребители за сега ети. Така, ти тоя кон тук никакъв не ми трябва. Тие парашутисти да седат тук, за сега те са много корая. За сега са окупирайте. И ти са окупирай за сега. Каквото е сит. Ти можеш, докъде можеш да дойде сит? Следващия ход. Сега да видим за кой иде реч. 410 ход. Дали беше добра идеята? Да воюваме или не? Уха, той веднага се възстанови. За кой иде реч? Някаква единица са ни унищожили направо ли? Уха, този докара тук 12 самолета ли? Добре. Кой е повишен? Така. Така. Сега. Този град може и да го пона. Право, тези заминават на кино. Много добре се получи. Ти. А, така, може ли значи? Чакай. Този кон направо да му вземе акъла на това нещо. Браво. И даже ще се възстановява.
Ти. Ти какво правиш е въпроса. И ти си тук така. Не. Тия 12 самолета тук много лошо на разказ... не разказах на играта. Следващия ход е. И забрахме нещата. И... всичките имат атомни бомби. Дания се загубила столицата. Манието е у него. Някакъв кон унищожим. Много добре. Ох. Сега. Бре, стига, пусни сега. Така. Повишение на квалификацията. Така. Така. Ти. Повишение на квалификацията. И идва и тук долу. Сега. Този проект Манхатън не ме интересува. Парашутисти ще правиш ти. Така. Към идеологията. Добре. Кое е на наша земя? То сли ме унищожила? То с единица ли? Бил то лошо. Няма бе, пич. Направо коня ще те превземе. И се оттегля назад. И се ремонтира. Сега. В то с единица. Направо се е... направо се е на акали. Готова е, сгънала. Сега ти. Ти си стой там. Така. Този град бой. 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 Така.
Така, този град вече е наш, което е добре. Тебе ще оставя тук за сега. Не знам колко единици ми взе Тапанар, обаче. Тук контратакуваме също. Единия град. Тук малко щети търпим, долу обаче добре се справим. Цял град взехме. Минус 9 злато. Направо чудно. Мале, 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 мале. То сме унищожи почти всичко ли? Унищожил всичко, дран, дран. Артилерията ме удари. Сега първо го торпилирам това. Самолетите му заминават на това, по-малко, по-малко. Така. Гледам аз. Нотингам. Какво ще изберем? Артилерийски батареи малко ще вземем, защото явно там е силата. Сега ти реши да се повишиш. Добре бе, приятелю, добре идваш. Тебе мисля, че вече ще те наложим и добре. Тук ще посидите вие малко още. Ето тук ще докарам този армеец. Ти, що си? Ти си стой там, бе, пич. Зенитни пушки. Сега. Ти. Ти ще се ремонтираш. Той тапанар ще го отнесе. То е ясно. Ти не можеш ли да се апгрейдиш, ме не можеш. То си има тук само една тъпотия. Аз ще докараме и това нещо тук. Сега. Я да го контратакуваме леко. Тук до къде стигаш? До тук. А можеш ли да го стрелваш? А той не. Я се ремонтирайте. Изтребител. Прихващаш, нали знаеш? Зенитна пушка. Пулеметна рота, добре бе. Ти, я се прибирай навътре.
ти леко назад. Ти тук. А така. Сега ти. Стрелнала ли си? Ти си стрелнала ти. Ти не си, ама. Можем да те докараме тук. Един изтребител мога да докарам тук. И от тук още един ще взема. Да стана два. Така. Пехотинец. Ти това нещо можеш да го понакъдриш малко. Добре. Да не си помисли то, че нещо така. Не добре, кой още? Ти там се стой мирничко и тихичко. И ти. Въпреки, че ти можеш да я убиеш тая тъпотияма. Има самолети, има простоти. И зор нямаме. Да атакуваме. За сега се укрепваме. И лекичко го прогонваме от нашите земи. Така, тази зенитна пушка, коя е? Их, значи бъгава игра. Тъй не може да се разбере. За какво пет пъти ще във фортифайвам? Така. Сега ще имам какви единици, пак ще загубим. Че много самолети има този тапанар. За сега нищо не сме загубили. Ага, карай се самолетите насам. Добре. Минус 84, плюс 20 и нещо си. Добре, за сега почти нищо не сме загубили като единица. Направо нищо даже. С това трябва 21-ва серия да приключи. До нови срещи!